Пирогов запазва своето място като, може би, така най-търсения център за спешна медицинска помощ в София и България по време на дългите празници, както обикновено. И тенденцията, която е била до сега, се запазва. През Пирогов са преминали повече от 1500 пациента за трите денонощия и са останали на лечение 178, от които 15 деца са приети в болницата. Като по-тежки случаи имаме 4 пътно-транспортни произшествия с опасност за живота са 4 пациента, приети в реанимациите за възрастни към централната наша реанимация и неврохирургична реанимация. И отделно имаме едно детенце на 14 години, също следствие височинна травма, което е прието в детската реанимация. Остава тенденцията да има неосигурени пациенти, които естествено не могат да отидат никъде да бъдат лекувани, освен в Пирогов. Тяхната бройка и тази година е приети за лечение 11, повече от миналата с един, но общо преминалите от тях са 85. Изобщо тенденцията, която се забеляза и която беше набелязана от миналата година, за миналата година преминалите такива пациенти, които преминават здравно неосигурени и лекуват се, дава им се на наставления и си отиват и напускат болница без да са приети за лечение, така наречено хоспитализирани, са 8700 пациента, което е изключително голяма цифра. Тенденцията тази година остана същата. Правили сме всеки месец един разчет и се вижда, че в никакъв случай няма намаляване на тези пациенти. Напротив, мисля, че те ще се увеличават заради прословутите 5 години, които трябва да бъде здравно осигурен. Относно пътно-транспортните произшествия, може да кажем, че те са повече са комбинирани травми, гръдно-коремни травми, черепно-мозъчни травми, съсъчетани с щупвания на бедра, подбедрици. Така, сериозни травми, които се нуждаят от сериозно лечение по-продължително. Някои от тях са оперирани по спешност, други ще бъдат оперирани в отложена спешност в планов порядък следващата седмица. Но така или иначе, за всички тези хора е направено всичко, което е необходимо в първите 24 часа. Друго, което мога да кажа, че алкохолно повлияние, които са минали през болницата, са били 20, което е сравнително малка цифра. И най-доброто е, че нямаме деца приети в токсикологията с следствие употреба на алкохол. Нещо, което преди беше често явление, сега има някакъв отлив, което е много добре, според мен.